Неделята наново продължава. Полицията в ролята на строг пъдар заради коронавируса и въведените извънредни мерки за сигурност. Оказва се, че в повечето ромски махали забраните не се спазват. Хората не се притесняват от засиленото полицейско присъствие и продължават да се събират на големи групи, без да използват предпазни средства. Много от ромите, завърнали се от чужбина, не спазват също и задължителната карантина от 14 дни. Въпреки, че са добре информирани за заразата, те отказват да се приберат по домовете си. Още от Тина Ивайлова. Циганите, не може да падем на коронавирус! Не сте железни! Така в ромските махали в Ихтиман спазват забраните и въведените извънредни мерки за сигурност. Защо нямате маски? Защото ще хвана децата болест, запушена е канализацията. Защо се събирате на групи? Ние не се събираме, просто се ядосваме за канализацията. Боже, вие защо сте навънка? Защо не сте с маска? Е, се вътре ли да седи мен? Да, вие сте рискова група. Е, какво да правим? Кога ще дава Господ да се разболем, ще се разболем и що да правим? Нема как... Не се притеснявате. Да, ич! Местни лидери смятат, че няма опасност от зараза. Вие, журналистите, вкарвате напрежение. Вкарвате страх. Ето, там има група хора, примерно, и това са младежи, деца. Защо не са с маски и с ръкавици? Защо не са на един метър? Предполагам, че поради липса на маски. Вие ми кажете в кой град всичко изрядно. Заведенията работят ли? Не. И никъде не се събират хора. Не. Има ли случай в Ихтиман заразен? Трябва да чакаме да има заразен. Не, ние не трябва да чакаме, ние не трябва да чакаме да има заразен. Парламента дали са спазвали наредбите? 240 народни представители, дали са били 200 или 180 вчера, не знам, на 50 санти разстояние с столовете. Спазва ли се извънредното положение? Спазват ли хората в махалата? Да, спазват. Има полиция, обикарят, хората си седат вътре. Вътре си стоят? Вътре си седат. Вие защо не сте с маска и с ръкавици? Е, оставих ги вътре, се излезах и сега отвътре, затова. А тук масово хората не носят маски? Е, носят, как да не носят, всички си купиха. Всичко е на 6 за сега. Ограниченията не се спазват, въпреки добрата информираност. Аз съм здравен медиатор тук на община Ихтиман, но мога да кажа, че хората са информирани. 4 дена съм на терен, заповеди от общината, снимков материал, брошури как се предпазиме от коронавирус, снимков материал, също брошури. Така че като цяло квартал е информиран. Само, че не спазват забрани. Да, една малка група би казала, че не спазват. По-голяма част от квартала спазват правилата. Дано почнем да изпълняваме заповеди на редбите. Полагаме неимоверни усилия, спазват се всички мерки, които са приложени и разпоредени. Има хора, които се прибраха от чужбина, а те под карантина ли са? Нема такива хора. Никой не се е прибрал. Никой не се е прибрал. Ти да си ги видел и коментари колко искаш, виж какво говорят. Да. Че искат махалата, за какво да я затварят, не знам. Нема смисъл, това са щуроти. А местните се притесняват да излизат от къщите си. Знам, че от квартал Изток. Има много в Италия, Франция, насякъде. Дали спазват карантината? Според вас виждаме доста хора по улиците. Според мен не. Това притеснява ли ви? Разбира се. В най-голямата ромска махала на Балканите, Столипиново, не са стресирани. Затова и не смятат да спазват извънредните мерки за сигурност. Защо не си стоите вкъщи? Защо не спазвате извънредните мерки за сигурност?
Еми, ние сме безработни, за ми да бръмчим от някъде и да скарам. Имаме семейство, жена, деца, какво ще ядат, госпожо? Ток плащаме, вода плащаме. А добре, а маски имате ли, ръкавици и такива неща? За какво това маски за ръкавици, да се разголеми? Ти вярваш ли за такова нещо? Това маската самото, той кислород го дишеш. Натварваш белия дроб. Чист бузок, ако е писан, да умираме, ще умираме. Ходиш да се вземаш една маска от 40 сотинки, дават го за теб 1 лев. Ама да живея корона. Ето, той е с маска. Той е маска, ама той човека е наркоман с маска. Ама да живея корона. Мерките ще стават още по-сериозни, категорични са от МВР, а борбата с вируса е отговорност на всеки от нас.